Така, здравейте, хубави хорица! Днес излезе новата песен на Криско и Тита. Искам да бъда с теб и ще четем коментари. Не, разбира се, в правилния канал сте, хора, разбира се, ще гледате качествено видео. Съжалявам, бате Азов, разбира се, правиш много яки клипове, сигурно той скоро ще направи коментар на тази песен, но ние не правим коментари, защото това е контент на Азов, разбира се, отидете абонирали се за него, защото от мен поне той получава супер много респект точки за контента, който прави, защото е доста качествен. Но вчера излезе песичката на Криско и Тита към 7 часа, нещо подобно, и аз не исках да реактвам толкова бързо, защото вчера Тита имаше концерт в Силистра и разбира се, аз не отидох. Но Павел Венци също имаха концерт и там не отидох. Всъщност бях там. Бях на Павел Венци. Накрая, смисъл, хванах ги по едно време, нали, просто минах през центъра. Исках да мина през центъра. Хванахте ме 20-30 човека и буквално аз правих фен среща. И накрая просто беше супер тъпото. Вие трябва да отидете да слушате тях, а не да се снимате с мене. И им казах просто, отидете се снимайте с Тита, не с мене. Извинете, хора от Силистра, просто супер много ви респектвам и супер... Силистра, нови са кефа, просто обаче някой път трябва да си знаете границите и трябва да не се снимате с мене, когато съм с приятели или нещо подобно, а да ме оставите на мира, защото се отишли там. Аз буквално не мога да ходя на такива концерти в Силистра или нещо подобно, защото аз трябва да снимам така с 23 човека, които вече са се снимали с мене, обаче още една снимка искат. Не, наистина, много респектвам това, че искат да се снимате с мене. Разбира се, аз никога не съм ви отказвал снимка, но някой път, ако сте се снимали с мене, знаете се, границите, моля се. Излезна новата песен на Тита и на Криско, да, точно така. Но, излезна и нещо, което много исках да излезне. Тоест, сега излиза, в момента излиза. Щях да го дебютирам в другия клип, но явно ще го дебютирам сега. Хладнокръвните жадни за кръв тениски! Тук, хора! Окей, значи това са единствените тениски, които имаме за сега. Това е дизайн, който аз съм си направил, разбира се, най-готино, когато аз си направя дизайн, защото аз съм креатора на този канал и не искам някой друг да ми направи дизайн, аз само да го продавам, ами аз да си го направя, и така я направих. Аз си направих собствен дизайн, на помощни черни тениски съм ги направил, ще има и бели тениски, ако искате, с черни надписи, така че отидете! Ето в тази фейсбук страница WMerch. WMerch не означава върклака мърч. Е, може и да означава върклака мърч, ако искате така да си го казвате. Но означава Winner Merch, което е мърч за победители. Мърч за победители! Какво още повече искате? Да, точно така, смисъл, пуснахме мърч за победители. Това са единствените им дизайн за сега. Защо имам само един дизайн, т.е. два дизайна с белите тениски? Имаме само това, защото искам първо да тествам. Много от вас искахте мърч. Искам да тествам, да видя дали този мърч се закупи и дали трябва да продължавам да правя нови дизайни и така нататък. Дали си струва. Затова искам да видя дали има заинтересовани и да видим, нали, няма да го промотвам супер много, така че вече се знаете, така изглеждат тениските хладнокръвни жани за кръв върколакски тениски, готини изглеждат. Окей, във фен среща супер много ви харесва, супер много искахте да си купувате и накрая реших да ги пусна. Ще пусна за сега 30 такива, купете си, докато ги има, може би този дизайн ще бъде последния, който пускам, след това ще направя друг дизайн, така че купете си докато има. Ако не се закупят, това е с мърча, смисъл. Надявам се да закупят, смисъл, доста заинтересовани има и чакам да пишете на тази фейсбук страница тук отгоре или сега ще я сложа тук отдолу на инстаграм страницата. Ако нямате инстаграм, направете си, последете ме в инстаграм, това ми е инстаграма, и пишете на WMerch за тениска, кажете му размер, данни, всичко, ще ви пиша, разбира се, аз контролирам инстаграма, така че да. Да, така, сега като си заснихме мърча, официално пуснахме мърча, не мога да повярвам, другия влог ще направя нещо като дебют на мърча, ще бъде много готин влог, очаквайте го. Но днес сме се събрали тук, за да направим реакция на Тита и на Криско. Казаха ми, че тази песен е много готина, аз леко я чух. Но все пак решавам да направя реакция, защото миналия път направих реакция на Тита в Photoshop. Тита е от Силистра. Муа е от Силистра. С Тита някой ден ще направим влог, нали така, Тита? Обещаем. Не, сега това ми прозвуча интересно. Отидете на спомета на Тита да направи влог с Силистренец, с Муа.
Та да, нека да продължаваме с този клип, защото става супер дълъг и с тия съм говорил. Нека да реактваме на Криско и на Тита. Искам да бъда с теб. Да видим какво представлява. Аре. Между другото, песента е на първо място, се трендва за 17 часа, направи половин милион гледане вече на 700 хиляди, 44 хиляди лайка, 3 хиляди слайка, значи песента е доста готина. Да видим ние как ще си изразим мнението, дали е готин, дали не. Айде ви. Защо ти плаче? Горе главата, момиче. Голямо момиче си станало. Що плачеш? Защо ревеш? Какво ли е станало? Нека да сега ще има адамантско. А, няма. Оу! Що? Що момиче като теб не може да бъде с момче като мен? В смисъл като Криско. Сел, Криско си е красиво момче, богато си е, има успех човека. Що не може да бъдеш с него? Я да ви. Най-ако звучи. Чакай малко. Тая песен ми е позната. Ти искаш да бъдеш с мен, аз искам да бъда с теб, но момиче като мен не може да бъде с момче като теб. Точно така, Мишо Шамара имаше подобна песен. Даже не подобна. Той имаше същата песен. Ти искаш да бъдеш с мен, аз искам да бъда с теб. Да, звучи същото. Звучи много яко, но звучи същото. Вау. Вау. Мишо Шамара вече е Криско. Песента на Мишо Шамара, между другото, е под преди 8 години. Тази песен излезе вчера. Не. Криско сигурно е помогнал на Мишо Шамара или... 100% са взели правата, нали? Нали? Но звучи много яко. Оу, оу, не, оу, не бе, брато! Те се натискаха, бе, брат! Не, този шот, защо го направихте? Това го направихте само за мизерите малки фенчета, нали? Тита, що не? О, мъгу! Тита и Криско хванати в изневяра. Това изобщо не е окей да го правят. Това изобщо не е окей да го правят! Не бе, наистина, буквално това не е окей, защото Тита наистина си има приятел, който не знам как е реагирал на тази песен, защото Тита някой да каже, ще се цилвам с Криско, няма проблеми, нали? Или Криско да каже на годинца си, ще се цилвам с Тита, тя е няколко години по-малко, не, няма проблема. Не става така. Стига, брат. Окей, това беше супер мазно. Да продължаваме с клипа, обаче това наистина беше мазнотия. Смисъл, ау. Ау, представете си как се чувстват, как се чувства годиницата на Криско и как се чувства гаджето на Тита. So, и да е само за клип и да е за пари, това трябва да боли, брато, това трябва да боли. Как ти да продължаваме. Една жена трябва да се държи, маниери, външи мит, чарат и блести, възпитана добра и семейство с пари, аз съм лош. И от всяка се личи, че съм бог. О, не. О, стига, бе, брат. Искам да съм с теб, искаш го и ти. Това е прекалено, не. О, това боли, бе, брат. О, това сигурно боли. Когато ходите с някой, изневярата е най-ганто нещо в целия свят. Това знам, че не изневяра, но се брои. Брои се. Това е прекалено. И да е само за клип, това е прекалено. Опа, вафличката на Криско. Тихо, момиче, не казвай нищо. Това е гирлянда на Криско, май. Окей, клипа ми харесва. Клипа много хубаво направен. Тук сега ще прибият Криско, нали? Всичко ми се изясни.
значи тя вика, ти искаш да бъдеш с мен, аз искам да бъда с теб, но момче като момиче като мен не може да бъде с момче като теб, защото явно родителите не позволяват на Тита да бъде с него, обаче тя много иска да бъде с него и стават някакви драми, и то чага изпраща някакви. Но клипа е направен много хубаво между другото. Ако се замислим, клипа е като филм, е, брато. Даже музиката си е окей. О, майко, G класите идва. О, честа на Тита. Вишия бе, брато. Силистрински глас бе, брато. Окей. Това последното ни се получи, ама ставаш. Припевай страхотен. Нищо е на Миша Мара. Те са копирали абсолютно дума по дума, бе. Това е тъпото. Смисъл, ако не бяха копирали дума по дума, те са копирали абсолютно дума по дума, са копирали песента. Ако бяхте променили поне малко, ще да е окей. Обаче, поне са дали част на Тита, така че... Аз съм доволен. Нека да им тук. Тук те са го прибили, окей. И то идва. Опа, краде Тита. Опа, той пичага взе потока. Пичагата взе потока, не се ебам. О, не бе, брат. О, не бе, брат. Не! О, шет. Мечето падна, Криско падна. Гейм овър. GG. О, ето защо Тита плаче. Клипа е направен много добре. Клипа е направен. Клипа е звезден, бе, брат. Не, клипа наистина ми хареса. Клипа е окей. Клипа е супер добре. Нека да им какво става. О, гирлянчето й падна. О, не. О, Криско е убит. Криско умря. Криско умря, брато. Криско умря, брато. Това е мюзик видеото, което за един ден събира 1 милион гледане. В смисъл, добро е. Само часа където копираха и часа където правиха... Щом ти не искаш да... В смисъл, щом момичка теб не може да бъде с него и правите такива работи, които видяхме в клипа... Хора, пръстейци да бяха заедно. Някакво такова. Това, което разбираме от клипа е, че клипа е страхотен. Музиката е страхотна. Някои неща... скандални, но разбира се, в България трябва да го направи за гледанета. И като цяло, изкефима, клипа беше направен като филм. Това беше уникално. В смисъл, клипа наистина... само за клипа говоря, наистина клипа беше уникално направен. В България може да се правим клипове като хората във въртова. Все пак... Окей, хора. Това беше като цяло. Това беше реакцията. Надявам се да ви е харесал. Дайте палец нагоре, ако клипа ви е харесал. И да ми помолите на мене, също така ще ме мотивирате къде те палец нагоре. Друга реакция, когато Герни колкачи клипче. И като цяло ще се радвам да си купите хронокръвните жани за кръв, върколашки, тениски, докато са лимитирани, докато са аут. Отидете в Инстаграма, пишете. И да. Това беше. Благодаря ви. Всякакви размери има на тениските. Всичко има. Абонирайте се да станете хранокръвен. Жани за кръв, върколак. Това беше. Аре, peace.